А преден имаш ли? Чакай да видя. Не, няма, той изобщо не пише. Да, бе, да. Стига, бе, до сега имахме, бе, братле. Това нещо по кабелите, обаче осмичка нямам, сега имаш осмичка. В гаража имам. Башти номера. Той тук нямаш ток. Не, той има, трябва да се пусне. Ага, ясно. Еми, трябва да го диагностицираме. А? Я? Оп! Дай другия. Добре. Отзад имаш. Отпред десен. Ляв. Значи тук е проблема. Смятай в ета. Тук ми прекъсва контакта и прецаква всичко. Ама то стърчи, брат. Те се виждат е тук кабелите, гледай. Това е защото, да, чакай, ядове. Тая маска можем ли да свалим и да наковем кабелите хубаво? Ма, що виждат ли се? Какво е ядове? Еми, виж. Да, те си така. Добре. Това не трябва ли да е по... Не дава контакт. Сега... Значи като го натиснеш и свети. Баса. Добре, бе. Ще ходим и като кажеш да дам мигач, ще дам. Я? Него. Защото цялата система минава през кружката. Да. Добре, имаме. Разбрахме го какъв е проблем. Зарези. Има ли мигачи? Има. Това трябваше отдолу да го снимам, знаеш кой е як? Я дай пак. Дай пак преди да са ти развалили кефа, дай пак отдолу ще снимам тук. Я дай пак, ама трябва да се засиля. Карам заедно. Ще трябва да се засиля и ти да ме догониш и да сме наравно. Много добре. Давай. Давай. Мало ги е! Яко? Пада! Обаче това видя ли главата? Пита, трябва да го държиш, вика, за да работи ли? Да. Как да се снима, брат? Той вика нещо там, натиска си. Така ми карай. Нека убием тук.
трябва да губа. Никаква засилка не трябва да губа, и аз така. Това е, я гледай. Това е спорт. Фиксира се. Марти, ходи, пуши. Това е макса, брат. Аре, бе. Това е. Я, брат. Ей, това да видим дали би си мога да изпребара. А? Направо! Че не мога да изпребара това. Леле. Чакай да се хвана, брат. Али камера. Слушайте, да. Давай, аз ще добавя. Много добро. Много приятно. Просто съм с грешния мотор, иначе ако бях с по-бързия мотор, можех да стигам до тебе, ама сега... Да. И то това е обикновено се максимално бавно, ама то Да, трябва да се на първа скорост. А това не го мога. трябваше да отидем да вземем това. Ямашата и нея да се гона. Давай, тук мога да се гона. Да разбия някаква скорост, давай. Аз тук няма това. Тук ми е надолу и надолу не ми е лесно. Да. От знака до дървото става, защото е лек наклон нагоре. Кой знак, той е ли? Да, това е връщаме и тръгвам нагоре. Няма сила, няма. Как ми пада газ? Не е много и е стоятел скоростта, обаче е повече отколкото
на тебе ти окей, да. Еми... Буква. Такава е Смисъл- ситуацията. Да. В смисъл, като я закрепа горе стои, не качва, обаче самата скорост е малко по-висока от колкото трябва. Ага. Иначе като съм горе не качвам скорост. Много яко. Много Прибираме ли? приятно. Да? Прибираме ли? Тренираме. Мали, пусти се, не се, брат! Тя че не може да я забой. Аз ще знам, че мотора работи добре, мога да мина на преглед дори легално. Да. И то 50 евро, брат. Това никъде го няма 50 евро. Да, там много добре говори, между другото, ясно цилиндъра с добро състояние. Там той реално почва да износа веднага, генерално. То не гори маслона, ти вътре перфектно. Е, тук горе вдясно на тия поляни, виждаш ли горе вдясно? Е, там е много яко, горите като отидем. Горе, да, е там горе при гората. Там е много яко. По принцип, много да качиш и това стига. Има много яки места. То откъде се ходи там? Влизам се отдолу при Иванкадейчето да се ясно. Ага, Ако искаш, може да имаме айде бързи. а само горе до поляната, няма да продължаваме да бъдем. Обаче гледайте са много яки. Тук ли? Тук? Да. Да. Има някакви много готини черни пъти, които са приятни. Да, всеки, аз минавам направо, ама ти си знаеш, примерно отдясно. Къде надясно? Ха-ха! Ти утре си? А? Кое? Аре, Но, се качиш? Его, я гледай. Газ. Е, там горе на поляна. Браво! Колко е? Аз така, първите са. Матери, че си добро. къде? И по принцип, от тук продължавам нагоре и влизам в гората, ама сега не. Иначе е много приятно тук. Значи пътя е от тук нагоре, така ли? Е, от тук, да. Е, натам. Това тук това не е път. И това е слизано долу, май към квартала някъде. Добре. Много е приятно. Много. Сега има едно много готино тъмноване, да се. Тук няма, брат. Не, тук с скутера няма да стане от тук. Няма мога да изкарам.
Добре, на газ. Няма ли да излезе? И колко Според мен, нагаз ако ти? хванеш, тук средното ще излезе. Брат, Ама не там мога да има го трева. изкараме. 100 кила е това, няма как го изкараме. По-скоро е от тук Ами има. мога да го ми. Там не знам как се включваме в пътя. Тук е трева, видим. внимавай. Но... Това е Adventure Scooter. Минава ли съм там? Да, бе. Да. Аре бе, Яска! Аре бе, Яска! Ясно. Какво отдея? Поднеми! Да? Какво? Дай, че ми паднаха частите, дръж. Кое ти падал? Чакай. Канти ли? Ти покажа къде се пребих последния път, искаш? Чакай, че тук Той е- направо... Щех да се разглоба тук, ти лут ли си? Да, тук е много интересно. Ако си с голям мотор, бе. Ей бе. Аха. Сега само да видя къде беше и вдясно някакво. Мале тая Веспа, братче! Така трябва, бе. Охо! Пияки пътища тук има. Никога не съм идвал тук. Тук е много ясно. Никога не съм идвал. Ева, сега ще видиш. На това ден скача го дърпа друг ден. Това е моето. Охо! Готов ли си? А? Опа! Опа! Аз тук ще идвам лятото, като стана джегите, тук идвам. Тук друг човек. Няма да бе. Много е яко. И няма много хора обикновено. Чак.
Кое ще скача? Аз трябва обърна. Хайде. Това ли ще го скача? Кое ще скача? Аха, това с камък. Дай го, да. Аха. Много добре. Размери много. Не е много. Тя пробвам от страната на камък. Така много мърв. Ага. Але хубаво. Хе-хе. Ти да не го скачаш с веспата са. Хе-хе, не. Трябва Кой ми ме? плащаш. Трябва ми А? плащаш. Трябва да нали? ми плащаш. Камера ме. Готов ли си? Трябваше да снимам. Е. Иве. Оп. Чакай, нищо. Ей, тук е много хубаво място, аз така... Нали бе, брат? Много. А то си има хубав път от тук, от къщите. Може да си се стигне. Чакай малко сега да видя къде отиде път. А, не, тук право трябва. Не, тук. Това Не, е дясно, надолу. брат. Тук да видим къде излиза. Еми, както кажеш. Аз тук съм минал, то прави един голям кръг и излиза долу някъде там. Аха. А това излиза на Откъде? училище. Откажеш? Не си къде? Айде, давай нагоре. Да няма као на това. Ага, може и да има. Да, ще мога да има као, дали. Тя е, че тук ще не мога да обърна. Да, гледам тази лопа и не ми издехва доверие. И какво едно, викаш? брат. Добре. Има, най-вероятно ще има као, брат. Е, какво ме прецака тук да вляза? Ти си с офроуд машина, бе. Да видим къде излиза тази лопа, хайде. Така. Искам да ти кажа, че тази Веспа много хубаво вози на офрода. Едно Верно меко, ли, да? мазно. Веспата си. Мазно, твърдо. Аз от тук съм минал с диод. Обаче много друг. Докато ти, виж пикови камъни се скачат. Да. Не знам, вече където вида някъде нещо за скачане и гледам да отида да го пробвам. Топ ми е на рака. Иначе може би е ония парцел там да се продава. Не знам. Спирачката ми вече няма 300 нютона. Ай, това е тази духове.
Pa ti ideš. Sada da vidimo i pa къде излиза точно, защото не съм минал тук никога. Почва да смесва асфалт. Пръст. Дясно и може би ще излеземе на стръмния палаш. Това да видим. Аре сега, тук, топли си, един кантар на центъра на банка. А, вили? Ау, като хулиган! Ужас! Хулиганин! Не мога да си... Ами ако я взимам, мога да взема скутер.